Имаш застраховка домашно имущество. Тогава това видео е за теб. Преди време разговарях с човек, който ми каза: аз вече не правя застраховки на имуществото. Аз го попитах защо. Той ми отговори: един ден ми се запали електроуреда, но аз бях спокоен, защото имах страховка и брокерът ми ме увери, че полицата покрива всичко. Да, ама не. Само чак когато стана щетата, се оказва, че токовия удар не е покрит. От тогава реших какви са страховки. Но нека реално гледнем на нещата. Проблемът не е в застраховката. Проблемът идва, когато не знаеш какво реално си застраховал. Застраховката на имуществото не означава, че всичко автоматично е покрито. Затова, ако имаш такава полица или първа ти предстои да сключиш, трябва да знаеш какво реално покрива, какво не покрива, какви са изключенията и лимитите. Не когато вече имаш щета. Ако имаш имуществена застраховка, изпрати ми я. Ще я анализирам и ще ти покажа на разбираем език какво реално покрива и къде може да има пропуски. Ако нямаш, пиши ми или ми се обади и аз ще ти изпратя оферта точно за теб според твоите нужди.